Аз мисля, че за нас беше един добър матч. Ние имахме в началото така едно леко разколебаване, като мисля, че беше тактическо, след това се коригира и в, през това време Левски създаваха така две ситуации, но оттам нататък мисля, че ние контролирахме матча. Имахме и някои технически грешки, които създаваха впечатление, че Левски има някаква агресия, но там се получиха контратаки, които ние пак ги неутрализирахме. На какво отдавате множеството пропуски пред противниковата врата? Създадохте доста положения, но ги пропуснахте. Ами така е. Футбол е такъв. Някой път има много гола и друг път се пропуска. Но аз винаги съм казвал, добре е да има такива ситуации и рано или късно те ще започнат да се вкарват. Крайният резултат днес дава ли леко предимство на Левски предвид реванша в София? Не, аз мисля, че е равностойно. Там има много резултати, които могат да бъдат в наша полза. Има и продължение, така че мисля, че матчът ще остава отворен. Господин Дерлинджиев, каква беше разликата между днешния матч и този в събота, който успяхте да вкарате 4 гола на ЦСКА днес 0-0? Ами ако бяхме вкарали още тая града, може би ще има по-различен резултат. Но това е. На нас не го казвам като проблем. Ако вкараме по-рано гол, тогава става различно. Вие притеснели сте за вашето бъдеще днес. Господин Кирил Домочиев каза, че Георги Дерменджиев остава до лятото в едно интервю. Собствените решават, ако аз съм някакъв проблем, за тях няма да бъде никакъв. Проблем ли се оказа, господин Дерменджиев, според вас факта, че Стойчо Стоев много добре познава качествата на тези футболисти на Лудогорец, бе наситил централната зона на терена с играчи, които не позволиха на Марселиньо и Ешпиньо като че ли да играят на празни пространства там, където са много силни? Ами да ви кажа, че те създаваха много ситуации. Имаха много празни пространства, в които ние така не успяхме да ги материализираме.